Здравейте и добре дошли отново в любимата си поредица Сладко люто. Аз съм Рали Атанасова от Нагоре надолу и в този епизод на поредицата на нашата любима рубрика вече знаете регламента, ще мъчим Денис. Тук съм си подготвила пищолите за мен. Ето този. Великия съдник. Да, съдът не е лесен. Не сега ще ви. Това не го знаеш. Колко са стълбите на паметника Шипка? Може да предполагаш, ако си достатъчно близо, няма да ти давам нито чушка. Защо? Няма да ме мъчиш. Да. Значи сигурно бях на 1000. Ти знаеш ли го това, като си писал въпроса? Не, гугълна. Да. Върти ми се числото 1100, със сигурност. 1000... Давай, трябва да ми се спусне. Моля ти се, помогни ми. Моля ти се, така. 1132, казвам. Как пък ми изкара точно 1132? Защото не е толкова е. Интересно ми е. Не, просто много рандом число. Някак така ми се спусна. Отгоре. Грешно ти се е спуснало. Не си е близо. 890. Не знам тогава, защо си мислих 1000. Сякаш сега го помня. Толкова са ти се сторили едно време. Като съм закачал 1150 пъти. Да, те тогава са били толкова, ама са ги изпочупили толкова хора, деца. Те нали като са дървени и те падат. Така хора, за да не си мислите, че те ни се връзкар, давам му люто чушка. Не знам дали обичаш люто. Обичам люто. Айде. Една секунда. Това е Блиц. На колко години е Адел? 32? Достатъчно си близо, 36. Знаех, че е на 30, не знаех, че е под 40, но... Значи като съм го чел е било 30. Ого! И добре. Ти като си го чел, тъмън си се научил да четеш. Глупости сега, чак колко малък не съм. Това ми е любимата част от подкаста, хора. Нека да се излагаме. Да си давам да обръзваш. Да ме базикаш ли? Да. Съществуват ми реали. Добре, окей, не може ми да ще. Съществуват ли русалки? Този въпрос много ми харесва и да, съществуват. Напишете долу в коментарите дали съществуват русалки. Защо? Защото доста голяма част от океана не е изследвана, не може там да има. Нищо не се знае. Нали тайно ти ще русалка. Ще ми се. Окей. На кого е известната картина Тайната вечеря? Ще си изложа. Не се знаеш там? Много е известна. Много известна и много позната. Но той пича, дето е рисувано. Да, дали няма да е, но... Я да ме кажа, просто тя ще каже, не знам. Защото не мога да се сетя. Леонардо да Винчи. Усещам, че чушките ми ще свършат. Нямам търпение сега да се падне въпроса, задай въпрос на водещия и да се накарам и аз. Какво означава термина рецесия? Аз изложих на по-лесните, какво става за по-сложните? Аз като журналист с икономическия ресор, тук трябва да ми сложите дяволските ръкаса. Може би да е нещо като рецензия. Добре, айде да помислим в какво направление. Защото аз споменах икономика. Правилно, че това е нещо, което ти си учила. Аз не го уча. Добре, Само на терен го уча. Добре. Нещо икономическо. Не знам какво да кажа. Може би... Тръгни си! Нищо не казвай. Пари. Това е срив, спад в икономиката. Добре, дай ви сега.
Ето го. Задай въпрос на мен. Добре. Чакай сега. A few moments later. Трябва да се затрудня. Да ми го върнеш. Да. A few inches later, 3 days later, 3 weeks later, many months later, 6.5 hours later. Скоро трябва да представям реферат на тема учене, която ние си бяхме с моята група. И е писан от A.Ulfog. Кое е първото име на човека? Улфог. A.Ulfog, нали? А е първата буква от неговата. Да. Исках да уча психология, доста ми вървеше в училище и се надявам госпожа да не го гледа това. Той е от по-новите, значи, психолози. Добре, аз ще разсъждавам като в Стани богат. Да, в принцип той имаш правото. ми звучи или като британец, или като американец. И що ме за ученето, не съм сигурна дали е последователно гешталт психологията, по-скоро да не е. Но има някаква връзка между двете. Алфред ли е? Не. Какво е? Анита. Анита? Руснак ли е? Не е руснак, а е жена. Да, бе! Те базикам и ние бяхме в тотален шок с моите... Чакай. Ето хора, закопаха ме. Поздрави на Миренка, която ще обуча. О! Лютата. Рязко ме удари. Така беше. Рязко ми почели някъде очите. В принцип, аз нямам люто. Хайде да си изтеглим Дени с още един последен въпрос. Сега с последен да се сложа още повече. Понекога не съм само аз. Аз не се не изложих до сега с Дилната Винчи. Колко звезди има на флага на Европейския съюз? 11. Това ли е окончателният ти Моля те, отговор? не, че... Да. 12. Добре хора, докато Денис вътрешно и външно изгаря от желание да бъде тук и следващия път, вие може да се абонирате отново за канала и да следите всичко, което качваме.